Здрасте хора, аз съм План Б и тук до мен е Искрен от тримата терористи. Здрасти хора. И пак играем Besiege. Тук трябва да бутам тези топки към тази топка. Добре. Нека започваме. Аз играя в FIFA 15. FIFA 15? На PlayStation, ли? Не, на това, на таблет. Да! А той защо ти го даде? После ще ти кажа. Кажи де. И зрителите Не да чуят. Чакай, не сега. И зрителите да чуят, бе, ще се разсърдим. Нали хора? Няма. Не. Няма не. Тихо сега. Стой и снимай клипа там. Мене не има занимава. Ама поне хубав ли е таблета? Да. Добре. Чухте ли хора? Хубав е таблета! Това беше разшишко. Давай. След една минута ще го купя това. Подявайте. Никой не даде повече пари за този. Само може дам. Ей! Дадох всичките пари за тебе, момченце! Да, сега ако не ми играеш хубаво, ще се разсърда. Макар и... Добре, няма. Спокойно. Те, направих някаква грозотия. Дадох 73 000 лева за тебе. Само си ми отказал. Всичко е в долари. Само си ми отказал, ще съм те прибил. Дига му за цената, бе! Аз му дадох. Той ми го отказа. Той е там. Отиди. Той е първен педерас. Добре. Сега другия. Вари, бе! Майка ти. Добре, щупих една гума. Не ме пречи. Малко щупя друга. Не го ще вече. Бръщайте ми парите. Не знам. Бум! Не знам как да се върна паричките. Моля те поне да го купя. Бум! Бум! Моля. Добре. 4, 2, 1 и аз го купих. Аз го купих. Не. Soda, I got you. I feel good. Напиша малко, че съм в непригната ситуация. Що сега ще ме би? На баба си. Ако ме би, ще се разсърда. Това малко да е тежко, защото... Дан. I feel good. Big on sunshine. Те малко по-готино да изглежда. Айде. Ти изглежда малко като... И аз не знам. Да, аз по най-грозен начин го направих. Да, като и аз не знам. Точно тъй. Бич! Добре. Махаме му губите. Добре. Разбрах, че те са тапанани собаци. Искате да ги тренирам? Кой каза? То ще умре още малко, бе. Ето. Мърч. Те? Да,
мислите? Те. Бам, бам, Те малко бам, по-яко да изглежда, защото като копа леваца. бам. Силно. О! Ми. Изчи! Ага. И си ли си помисли, че викам? Да. Не, виках изчи. Изчи по-бързо, келеш. Дядя! Знаете ли защо не пада? Заради тези гуми горе. Йо, бич. Ой, Оли никотени лагове. Оли никотени не знам си какво. Оли никотени нещо си там. Аре, сега вие ще играете с розовичкото, а ще играя с беличко. Да видите ви колко е хубаво да играете с розови мухи. Ти беше расистко. Не, аз не се говоря, безмислено. Да, бе, ти на негара викаш, ей, бял! Тя ли се говориш? Да, бе, аз нали на тебе ти викам, че си бял, значи... Не издавай фактите. Не, дай негърче, лъжи са. Брат, аз наистина съм черен. Чак. Черен, сигурно. Защото като се погледна, приличам на негър. Ма чай малко сега. Това е тази глупост. Стоп! Стоп! Стой! Не! Те са. Всичко върху този идиот! Аре, спалете го! Те, сега гледах в едно клипче, че може да се мърда, може да се нагоре да са... Ето и. Да, разбрах. Да, аз съм натиснал. Добре, бе, аз ти показвам инструкции как да ритна. А пък в страни пише шут. Не, брат, не знам, че трябва да се натисне шут, да ритна. Чакай малко. Destroyed. Ами на мен ми трябва... Къде е то кружката? Трябва ми кружката. Не, бе, тапанар. Тап за какво? F2, R, delete, X, hit, блок, delete. Добре. Давай, изритвай напили и си гледай работата. Давай, негърче. Панете, аз. Не успях по дяволите, майка му шбана. What? What се казва, а не what. Добре, бе, овце, какво искате от мене? Майка му ще. Айде! Хакай се. Мамо! Какво стана? Аз се знам. Нещо се подпали по дяволите. Подпали ли са? Да. Не, брат! Не! Той педерас ми такова, червен картон. Не, то било жълто. Аз не мога да... Не, защо по дяволите? Значи ти нещо стреля просто. Стария малко. Какво спираш, бе? Майка ми. Те, мога. Да, yes. Не бе, не дърва. Аз съм душителен. Точно в добавеното време и му взех топка да има дуспа. Чакай, бе, какво съм? Си панара смотан. Сега точно къде ще стреля, аз не го знам тоя. Пара сега се го стреля. Добре, хора, subscribe-айте, пишете коментари. Ако ви харесва клипа, дайте палче нагоре. Абонирайте се за мене, да, казах subscribe-айте. Отдолу в описанието може да оставя линк към дримата терористи, там може да се абонирате за... И до скоро!